Голям студ. Не знам. Страшен, абсолютен. И слънце пече и пак студено му се не види Варненско. И ганен вятър. Кога ще дойде другия автобус? Не знаме. Не знаеш ли? Преди колко време е? Кога беше студ? Преди 10 минутки. Значи всеки момент трябва да е. Идва! Ето го! Ето го! Аз кой ви казах? Той чавдарчето е хубава работа. Топли, няма грешка. Кой знае как е драпал по бера да загрее толкова. Шофьоре! Кога ще е следващия? Следващия! След 15 минути идва другия, колегата. Най-обичам делничните дни, защото автобусите са през 15 минути. Лека работа! Да чакаме пак да дойдеш след половин час. Нали през 15 минути? 15 следващия, сега колегата му. От горния дап 2. Ама това е голяма работа да знаеш чавдаката. Грей няма грешка. Нека те с немските дърци. Само топли вътре. Климатика вътре, вънка за нас. Ще изпитаме.